Той е майстор наистина на разказа и този път е все по-добър, става все по-добър. Този сезон на мен ми е най-любимия с много. Понеже си говорих с части от твоите колеги, които ще видим в трети сезон, и всички казват горе-долу едно и също изречение. Когато Майк Уайт ти се обади и каже "искаш ли?", ти казваш "искам", не чакаш да завърши изречението. Разкажи ми с какво е толкова специален Майк Уайт, той как те посрещна на снимачната площадка и защо те кара да се чувстваш толкова специален? Беше много интересно, защото всички знаем как се случи моето кастване. Да ти отговоря на въпроса всъщност, че Майк Уайт, като пристигнахме в Тайланд, каза, че иска да се срещнем, да говорим за героя. Дойде в вилата, една много гадна вила в 4-те сезона. Само 2000 евро на ден, ние бяхме в най-гадната. Снимахме в тези, които са по 20 000 евро на ден. Така де, Майк Уайт дойде и директно го усетих, че е човек за прегръдка. И се прегърнахме и казах си, Боже, за този човек, като каже скача и ще скоча, независимо в какво.